Здравейте отново, уважаеми зрители на Билан Би Спорт ТВ. Връщаме се в залата на Първа езикова гимназия в Морската столица, за да проследим и второто полувреме на една от най-интересните срещи в седмия кръг на мъжкото хандболно първенство между съставите на Спартак Варна в бели нови спортни екипи и състава на Чардафон в зелено и бяло. От Габрово след първите 30 минути 15 на 13 за домакините, които обаче имаха и по-голям аванс. До 20-та минута водиха с 11 на 5 и с 8 на 2, но в крайна сметка така приключи това първо полувреме. Съдия на тази среща съм Младен Белов от Добрич и Галин Караджов от Горна Оряховица, делегат на Българска федерация хандбал Виктор Найденов от Добрич. Кои започват за домакините от Спартак? На вратата с номер 16 Николай Петров, капитана Георги Стоянов в момента с топката с номер 10, Мартин Тодоров с номер 7, Живко Димов с номер 4, Здравко Славов с 13, Милен Жеков с номер 9 и с номер 19 Александър Николов, който стреля сега, но опитният вратар, изключително опитният Пламен Иванов за Чардафон спаси. Полеви играчи за габровци 3, Росен Колев с номер 5, Павел Данаилов с номер 16, Пенчо Пенчев. Виждаме. Добра игра сега на Николай Петров. Двойно спасяване. Но успя тук номер 11 Станислав Йорданов, който е и основният голмайстор на гостите. Сега отново спасяване на Петров. Възможност за контратака на Спартак. Пропуснаха първия шанс за стрелба. Живко Димов. Избутан бе там пивота на домакините. Аплодисменти за вратаря Петров. Един от големите таланти и надежди в родния хандбол. Надявам се, поне от към вратари да нямаме проблеми. Минута и половина, все още няма отбелязано попадение, но обелязахме няколко добри спасявания на стража на домакините. Да видим се тази атака на варненци, която много виждаме пасив, отдигнат от двамата сери. Георги Стоянов обаче в този труден момент се на гърби, стреля и бележи пети гол, който е и 16-ти за състава на Спартак. До мен отново е президента на домакините Росен Добрев. Така предполагам, сте имали така разговор на съблекалната. Какво да очакваме от домакините през второто полувреме? Треньорското ръководство си имаше разговор с тях. Явно е коригирало нещата, които е видял през първата част, слабостите. И мисля, че трябва да ги отстранят. И дай Боже да ги отстранят от нашия отбор, да излезе победител в срещата. Да видим какви инструкции е дал Веселин Станков и още по-важно дали пък неговите момчета ще успеят да ги претворят в действие. 9 метра хвърляне сега за домакините. Трета минута от началото на тази втора част, 33-та от началото на двубоя. Почти със същи състави започнаха и Спартак със сигурност. Чардафон само една промяна, доколкото виждам, е извършена. Валентин Робов с 23-ти номер, най-високия. Сега отново не се умяха да отбележат и възможност за Чардафон. Росен Колев и Павел Данилов така в ролята на върха, в ролята на разпределител тук. Опитват постоянно ротация. Пенчо Пенчев и успя да отбележи първи гол. Играч с номер 16. Разликата е вече само едно попадение. 16 на 15 и интригата се връща тук в Морската столица и в ефира на Биланби. Спартак Чардафон 16 на 15. Виждате как се подкрепят момчета от Габрово. Надъхват се. Да видим отговора на домакините сега. Грешка при тази комбинация, контратака и прекрасно спасяване. Добавка, греда. Ето това е много. За съжаление, обаче тук Павел Данаилов като че ли получи травма. Много интересно. Трима на един бяха играчите на Чардафон. Отлична намеса на Николай Петров.
Много добро спасяване. Имаше и добавка на Робов. Градата помогна тук на домакините. И Чардафон пропусна златен шанс да изравни резултата за първи път от началото на двубоя. Се по-трудно обаче стига до попадение домакините. Да видим сега. Заздравиха защитата Чардафон. Няма вече такива пространства. Много технично изпълнение на Георги Стоянов. Шести гол за него. Седемнайсет на 15. Вижте, че няма нужда и от сила технично, когато хванеш вратаря в крачка. В случая това направи капитана на домакините. 35-та минута, 17 на 15. Интригата е жива, така че до последно като че ли ще има гонитба в резултата. Потвърждава се, ще по третия вече, че двата отбора правят изключително равностойни и много спорвани мачове помежду си. Робов сега бе задържан. Отново отлично спасяване на Петров в много важен момент. Удар отново бе на Пенчо Пенчев. Живко Димов сега в отлична позиция и бележи и той шестия си гол. Това са топ реализаторите заедно с Георги Стоянов. По 6 попадения, 18 на 15, две поредни гола за Спартак. Глътка въздух за възпитаниците на Веселин Станков. Най-резултатен на съперника с 4 гола пък е Станислав Йорданов. По 3 имат Росен Колев и Данил Димитров. За домакините Здравко Славов е с 4 попадения. Постепенно нападение за гостите от Габрово. Тук при втория си опит добре се набра Росен Колев. Четвърти гол и за него и 16 за неговия тим. Срещу 18 на варненци. Добро спасяване отново на Пламен Енов. Разтегна се удара бе на Мартин Тодоров. Много добре насочен в горния ляв ъгъл на вратата на Иванов, но той явно очакваше. Отличен слалом сега и много технично пусна топката под помощта на вратаря Петров. Пети гол за Росен Колев. 18 на 17. Отново само от попадение е разликата. Две поредни на сметките на Чардафон. Отново, както казахме, на приливи и отливи играят двата тима. Един от отборите бележи два гола, следва опускане, другия връща жеста и така се запазва и интригата. 18 на 17, има 22 минути още до края. Твърде, твърде много време за прогнози. Нарушение сега срещу Мартин Тодоров и 2 минути наказание за играч на Чардафон. Живко Димов има възможност да увеличи сметката си, а Павел Бобев, който има два гола до момента, ще напусне предварително. Да видим сега. Много опитният вратар Пламен Иванов ще успее ли да спечели сблъсъка? Да. Много добре и реагира и точно на време не успя да отбележи Живко Димов в важен момент. Разликата остава един гол и възможност за Чардафон да изравни. Това не се е случвало от началото на двубоя. Още в третата минута имаше едно равенство. 2 на 2 и оттам вече Спартак дръпна с 6 гола напред. О, виждате, че в момента разликата е само един. Човек по-малко са играчите на Габрово. Им дали какво ще измислят в такъв вариант или ще разиграват, надявайки се техния съотборник да се върне в игра. И много важен гол на Павел Данаилов с човек по-малко. Пирин изравнява резултата. 18 на 18 в тази 39-та минута. Минути на подем състава на Чардафон. Не само не допуснаха гола, успяха да върнат един. Все още имат чистено преимущество домакините от Спартак. Ще успеят ли да го материализират?
като че ли малко вяло. В този момент Веселин Станков взима правото си на прекъсване. Явно за да по-успокои момчетата, които с оглед на допуснати попадения се поизнервиха, загубиха и инициативата. Именно в такива трудни моменти трябва да се проявят и лидерите на отбора. На какво отдаваш? На така, импулса на чертафон или на отпускане в редиците на Спартак, това равенство? По-скоро отпускане и умората, която явно от нарушения тренировачен процес, който направиха момчетата през тези две седмици, и натрупаната умора, явно се дава и своето отражение. Така, ти чухте Росен Добрев. Да видим сега, ето виждам настроение в лагера на Чардафон. Дали ще се върне то в лагера на Спартак, ще разберем в тези последни 20-тина минути. Явно отборът и с кадровите проблеми, който покаже по-голям характер, спортна злоба и хъс, ще наделее в този успорван сблъсък. Двата отбора с по 4 точки, изключително важни за отбора, който ги спечели днес, са тези две. Продължава атаката на Спартак и имат и все още и числено предимство. Един колко време все още остава на играча в зелено да се появи, но поне атаката имат възможност. Здравко Славов сега. Веселин Станков явно е изградил някаква стратегия, поне да завършат. Чрез най-младия и отново страхотно спасяване на Пламен Иванов. Пропусна Александър Николов. Равенството се запазва. А Чардафон вече е с пълен състав. И отново отлично спасяване на Николай Петров. За първи път началото на двобоя Чардафон можеше да поведе в резултата. Пропуснаха своя шанс. Георги Стоянов сега. Много технично към Жеков и отново непробиваем Пламен Иванов. Много силна игра на двамата вратари. Ако трябва да отличим някой, това са именно Николай Петров и Пламен Иванов. Смяна виждам, че прави сега Веселин Станков. Александър Николов ще отстъпи мястото си на Евгений Пантелеев, ако не се лъжа, с номер 8. Точно така, който отива на лявото крило. Да видим той как ще успее да се включи. Трябва да се успокои малко Александър Николов след тези няколко пропуска. Здравко Славов сега. Добра игра, доста агресивни защита са зелените и това дава резултат. 9 метра ухвърляне за варненци. Технично изпълнение Георги Стоянов. Отново внимаваше Пламен Иванов. Не пробиваеме през второто полувреме. Възможно за Чардафон сега. И за първи път от началото на двобоя с петия гол на Станислав Йорданов. Отборът на Чардафон повежда в тази 41-а минута. След като вореха с 6 гола през първото полувреме, сега Спартак допусна съперника дори да поведе в резултата. Възможно ли да направят обрат габровци? Много силно второ полувреме за тях. Има често отбелязани гола срещу само 3 на противника. Има настроение за игра, кайца самочувствие. Докато като че ли блокираха играчите на Спартак, сега градата помага на Пламен Иванов. След удара на Живко Димов нямат и шанс, разбира се, при тези удари, но има твърде много време. 18 минути до края на срещата. Така че всичко може да се получи, но Чардафон явно без своя наставник Христо Иванов повярва в силите си, че може. И го доказва. Не бързат сега, успокояват. Тук доста здрав сблъсък на втория етаж. Георги Стоянов срещу Росен Колев. Така, ако мога да го отъждествя с суплес в борбата, но виждате, че двамата играчи мъжка играе хамбала. Има такива твърди единоборства. Росен Колев явно ще стисне зъби и ще продължи. Въпреки, че от доста така разстояние се стовари на пода. Извини се сега Георги Стоянов, но в случая е здрава битка за топката. Да. Продължава Росен Колев. Так,
Отново той. И отново много добро застана Николай Петров в много важен момент. Спасяване, което трябва да вдъхне кураж на неговите съборници, които доста отдавна не са отбелязвали. Това се отразява определено. Отново неточно изпълнение този път на Здравко Славов в аут. Възможност за контратака на Чардафон технично. Много анемично обаче, слабо бе насочена топката, без проблем за Петров, който също много прави силен матч. Нарушение сега срещу Георги Стоянов. Отново е привикан Веселин Станков, Георги Стоянов, за инструкции, да видим ще успеят ли да изравнят резултата домакините. Управлено има спад в тяхната игра. Възползват се по най-добрия начин техните опоненти. Ако не се лъжи, резултата беше 18 на 15. 4 поредни гола за Чардафони. Те вече са напред в резултата. Георги Стоянов сега пое отговорността да стреля. Хитрия Пламен Иванов. Отново успя да застане на пътя на топката. Много силен матч за ветерана. Състава на Чардафони в този момент гостуващия тим, които са, пак казвам, без наказани треньор Христо Йорданов, решава да вземе правото си на прекъсване и като да вземат глътка въздух, защото и те нямат така много смени. Основната им шестица изнася твара на тази среща. Доста по-слаба резултатност през това второ полувреме. След 14 минути са отбелязани само 9 гола. Виждаме сега Веселин Станков така, с жестове да обяснява на своите момчета какво трябва да се направи. Отново се върнат на победния път. Сега вътрешна рокада в състава на Чардафон. Виждаме, че Даниел Димитров така вече се засилил към лявото крило, абсолютно като ляв гард. Няма промени. Кой ще се възползва по-добре от това прекъсване сега? Атака за Чардафон. Постепенно нападение. Да видим. Отлично проби отново. Много добра намеса на вратаря Петров. И при добавката застана много добре. Възможност за контратака Пантелеев. Тук едно посягане на играч в зелен екип срещу младия Пантелеев, който се държи за главата. Мисля, че така, без да иска му бръкна в окото. Надявам се да няма нищо сериозно. Две минути наказание за това посягане на играча с номер 69 и за втори път Павел Бобев, който ако продължава същия дух, може и да не завърши матча. Да видим сега ще прекъснат ли головата суша домакините от Спартак. Доста време стана без гола в тяхна полза. Каква комбинация ще избере Георги Стоянов? Се реши да стреля Мартин Тодоров. Още едно две минути наказание и Чардафон ще остане с 4 души на терена. Ето тук мисля, че е момента за Спартак да успеят да се възползват от двойното си числено предимство. Другия наказан е Росен Колев. Шестима срещу четирима. Александър Йорданов. Първи гол за него изравнява резултата 19 на 19. Според мен тук се решава битката, ако успеят варненци да използват максимално своето предимство на терена. Да видим сега обаче пак Чардафон как са четирима ще организира атака. Димитров, Йорданов, Данаилов и Робов са на терена за габровци.
поредния здрав сблъсък. Можем да кажа, че срещата е коректна, въпреки че тези има твърди единоборства в рамките на позволеното. Сега знаете, заради тази обстановка няма и момчета, които да почистват настилката. Това правят самите състезатели с подметките на своите маратонки. Така че и за това ще има леко забавяне. Колко секунди ще успеят да спечелят гостите? Точно преди изстрела Робов е бил фаулиран. И този път Димитров бележи четвърти гол за него отново. Чардафон напред. 20 срещу 19 за Спартак. Отличен финт и много бързо изравняване на Живко Димов. Седми гол за него. 20 на 20 гонитба в резултата. Надявам се, оставате доволни от това, което наблюдавате. Емоции. Гол за гол. Чардафон продължава да е човек по-малко. Върна се един от хамбалистите от Габоро, но другия все още изчаква. Росен Колев да се върне в игра. Ще успеят ли да организират атака с човек по-малко? Отново спасяване на Петров. Много силен матч на вратаря. Да? Спартак, Георги Стоянов се позагуби, капитана на домакините. Ще успеят ли да си върнат лидерството сега? Много мощен шут Гредата. Възможност за Чардафон. И отново невероятно спасяване на Николай Петров. Буквално отказа противниковите нападатели с тези свои намеси. Отново Живко Димов. Осми гол, той е топ реализатора на Спартак и домакините отново излизат напред. 21 на 20, вече в пълен състав Чардафон. Успяха варненци да се възползват от своето предимство на терена. И макар и само с един гол, отново са напред. Така че ни очакват изключително интересни последни десетина минути. 48 минута на двобоя, Спартак 21, Чардафон 20. За пореден път затвърждават, че битките между тях са изключително оспорвани. Сега отново равенство след попадението на Павел Данаилов. 21 на 21. Георги Стоянов. Фаулиран бе от Росен Колев, който преди секунди се върна на терена и сега отново ще седне и си почине принудително. Имат претенции от лагера на Габоро към съдийската маса, обяснява Виктор Найденов. Какво точно оценено в случая, но отново Росен Колев ще си почива. 9 метра ухвърляне за Спартак. Да видим, ще издържат ли силите на тези шестима, които започнаха мача и го изнасят почти на 100%. Пропуснаха тук домакините. Възможност сега. Атаката бе тук на Валентин Робов. Тоест не, на Пенчо Пенчев с номер 16. И след това нарушение 7 метрово хвърляне за Чардафон с номер 11 голмайстора им. Един от голмайсторите Станислав Йорданов. И отново невероятно спасяване, но при добавката успя Йорданов да отбележи 6-я си гол. Нямаше никой от съборниците на Николай Петров да му помогне при отбитата топка. Гости отново напред в резултата с един гол. Равенство, много бързо Здравко Славов с петото си попадение възстановява статуквото. 22 на 22. Наистина с тези кадрови проблеми единствено физиката като училище се окаже решаваща тук. Oh,
технично изпълнение от страна Димитров и отново дава аванс с човек по-малко на състава на Чардафон. Пропуснаха го тук много леко да стигне до позиция за стрелба. Сега доста грубо нарушение на Йорданов и той ще поеме към пейката и Чардафон отново са четирима. Ето за втори път с тази ситуация. Ще повторят ли от преди малко играчите на Спартак варианта, при който успяха да обележат няколко попадения и да излядат напред. В резултата случая сега се борят за изравняването. Ако Мартин Тодоров спечели персоналния сблъсък с хитрия и опитен Пламен Иванов, да видим. Добро изпълнение на Мартин Тодоров, втори гол за него и ново равенство. 23-23, шестима от Спартак срещу четирима от Чардафон. Ето още за втори път са подадени в такава тежка ситуация габровци. Ще успеят ли да се измъкнат този път? Росен Колев трябва скоро да се завърне на терена, но пак ще бъдат, макар и само с човек по-малко. Ето това е завръщането на Колев. Петима вече за Чардафон. Бе задържан тук Валентин Робов. Топката остава владение на габровци. При равен резултат 23-23, 10 минути до края на матча. Сега пък аплодисменти от резервната скамейка на домакините. Нарушение при стрелбата на Георги Стоянов срещу Данил Димитров. 9 метра ухвърнение за Чардафон. Росен Колев успя да изненада този път Николай Петров. Шести гол за Колев и 24-ти за Чардафон, които отново изливат сини гърди напред. Явно така ще бъде до последния съдийски сигнал. Затвори бе гъла този път Пламен Иванов. Опита в близкия Мартин Тодоров. Млад е още и тактически бе надигран. Възможност сега за габровци да дръпнат от човек по-малко с още един гол напред. Не бърза сега Павел Данаилов. И този път отново през краката прокара топката на Петров, но в крайна сметка тя мина в страни от целта. Възможност за Спартак да изравнят, но вече причислено равенство, тъй като се завърна играча в зелено и по шестима са вече. 8 минути и половина до края на тази среща. Отлично изпълнение на Георги Стоянов. Седми гол за него. И отново Реми. 24-24. Определено силно второ полувреме за Чардафон. След слабото начало, пак ще припомня, губиха с 6 гола в 20-та минута, 5-11, но постепенно спасиха, стопиха пасива през второто по време, дори излязоха и напред в резултата. Сега да видим какво ще предложат зелените в тази фаза на играта. Почти незабележими са двамата съдии, Младен Белов и Галин Караджов, съответно Добрич и Горна Оряховица. Кожилото кълбо остава във владение на габровския тим. Отново нарушение на правилата срещу Даниел Димитров, основа четвърти. Сега обаче елементарно сгрешиха. Възможност доста трудна топка затрудни максимално Георги Стоянов. А можеше да отиграят доста по-добре. Трима на един и пропуснаха златен шанс да издават напред в резултата. Отново възможност за Чардафон. Много хубав пробив индивидуален на Павел Данаилов. Четвърти гол за него. И Чардафон отново напред. 24-25. Трудно може да стане там през центъра на защита. Пилота Миней Жеков бе блокиран здраво. Георги Стоянов сега успокоява на своите съборници.
малко повече от 6 минути до финалната сирена. Спартак 24, Чардафон 25. Успя да хване в крачка Пламен Иванов. 8 гол за капитана на домакините. И пак равенство. 25 на 25. Решаващи минути на този двубой. Ще успеят ли да наклонят везните? Изключително важен матч за двата отбора, тъй като победителят тук със сигурност така би глътнал свеж въздух в битката за призовите места. Много бързо обаче Чардафон чрез шестия гол на Даниел Димитров отново излизат напред. Трима с по 6 попадения в състава на Чардафон. Колев, Димитров и Йорданов. За Спартак се откроват Стоянов и Димов с по 8 и Здравко Славов с 5. Спасяване на Пламен Иванов след този мощен шут на Здравко Славов. 5 минути до края. Виждам, че Веселин Станков е готов да вземе отново тайм-аут. Атака на Чардафон. Димитров разигра се. Той през второто по време играч с номер 4. Влязоха някой удара и така вдигна самочувствието му. Затишие пред буря, като че ли тук. Успокоиха се страстите. Да видим сега. Ще успеят ли да дръпнат още напред. Тук и силова атака е свидена на номер 5. Павел Данаилов и възможност за Спартак. В този момент обаче Веселин Станков взима правото си на прекъсване. 4 минути и половина преди края. Спартак за сега губи от Чардафон 25 на 26. Ще опитаме Росен Добрев, отбора, който запази повече физически сили. Той ли ще наделя днес? Да. Като гледам, физическите сили на нашия отбор са изчерпани. Пак ви казвам, това се води до седмичната нарушена подготовка. Не всички можеха, някои бяха под карантина, другите бяха болни, също не идваха и... Това се дава отражение. Ние виждате един Димитър Стоянов, който вече трети месец лекува контузия след турнира на Хънков. Не може да се включи пълноценно. Дано момчет физически издържат и да обърнат матча. Да, наистина отразява се на всички тази нарушен тренировачен процес, но все още нищо не е загубено за домакините от Спартак. 56-та минута на двубоя, 25 на 26 Чардафон. С едни гърди напред, но пък топката е владение на домакините, които сега атакуват. И поне първата им близка цел е да изравнят поне резултата. Държане Георги Стоянов. Не се движат много неговите съборници. Да видим какво ще измисли Здравко Славов. Разбрахте, че и друг основен играч, Димитър Стоянов, вече е трети месец аут за белите. Много добро изпълнение на младия Александър Николов. Във важен момент обеляза втория си гол и 26 и отново изравнява. 26 на 26. 3 минути и половина. Можем да кажем, че ако не бяха отличните намеси на двамата вратари, дали ще по-голяма резултатност ще да има в този двобой. Забави се тази атака на Чардафон. Търсят най-добрия вариант да я завършат тук. Отне топката Николов, но имаше преди това сирийски сигнал. Точно 3 минути до края. Спартак Чардафон 26 на 26. Пасив са вдигнали двамата съдии, което означава, че
ако не успее да изстреля топката към вратата на съперника. Трябва да стрелят вече. Нямат вариант, трябва да стреля и през човек опита Росен Колев. Нямаше друг избор. Внимаваше Николай Петров. Възможно за Спартак да излезе напред сега. Пропиляха своя шанс гостите. Да видим, ще се възползват ли пък домакините. Отказаха се да играят по десното крило. Георги Стоянов търси позиция. Нарушението този път бе на Валентин Робов срещу Георги Стоянов и последните две минути, т.е. до края на двобоя Чардафон ще играе човек по-малко. Ето това е шанса на Спартак сега. Изключително драматичен развой в този двобой. Наблизаме вече в предпоследната 59-та минута. Равенство и числено предимство за Спартак. Равенство в резултата има предвид. Отново към Александър Николов. Бележи трети гол. Ще може ли младия Николов да изведе Спартак до успеха? Домакините излизат напред. 27-26. Петима в зелено срещу шестима в бяло. Ще успеят ли сега да се справят в дефанзивен план домакините от Спартак? Кулминацията на този двобой. Трудно си играе с човек по-малко. Да видим какво ще предприемат. Неточно изпълнение на номер 69 и в много важен момент Павел Бобев пропусна да изравни резултата и в последната минута Спартак владее топката и с човек повече и гол повече. 27-26. Ще успеят ли да затворят матча с още едно попадение домакините? Изключително драматичен развой на този сблъсък. Отлична комбинация и отново прекрасна намеса на Пламен Иванов. Ветерана спаси. Чувате, че Росен Добрев и той дава указания да се играе до гол, до края, да се запази топката. Последни 20 секунди. Георги Стоянов тръгва напред. Отново е задържан. 9 метра ухвърляне. 18 секунди до края. 27-26 за Спартак. Тук обаче пропуснаха своята възможност. Ще успеят ли сега Чардафон? И бележи. 6 секунди преди края Данил Димитров. 7 гол. 27-27. Живко Димов стреля и прекрасна намеса на Пламен Иванов. Така и двата отбора се държат за главите. Края на този матч изключително успорван. Равенство, Спартак и Чардафон не успяха да се победят. 27-27. Съжаляват, домакините водеха буквално секунди преди края. Поздрав между двата отбора. Надявам се, че и вие пред телевизионните екрани се останете доволни. Макар и на по-бавни обороти, но показаха, че се борят мъжки двата отбора, въпреки кадровите проблеми. Приканват сега двамата съдии, Младен Белов от Добрич и Галин Караджов от Горна Оряховица да се поздравят, както и в началото на двобоя. Все пак всичко е една игра, така след като Спартак поведе с 6 гола през първото полувреме. На почивката се отегли с 2, Чардафон поведе, след това водеше пред цялото второ полувреме. Домакините успяха да поведат последните 10 секунди и буквално с сирената Даниел Димитров сложи точка на този спор. Спартак и Чардафон завършват наравно 27-27 в дербито на седмия кръг на републиканската хандбална група. Така че, мисля, че тези 90 минути показаха мъжки хандбал, макар и на не най-високо качество. От мен Красимир Николов и от целия екип ви пожелавам приятни минути с програмата на Биланби Спорт ТВ.